Здравейте, приятели! Отдавна не сме се виждали и сега реших да ви направя едно късичко видео как плета и да ви покажа новото мотивче, което е специална поръчка за Адито. Станахме приятелки, много се радвам, че тя е доволна от нещата, които аз правя. Получава се нещо много красиво. Тя пожела да е в тези цветове. И сега, мотивчетата, знаете, почвам ги от мънички с листенцата, 12 листенца, които на следващия цвят увеличавам листенцата. На последващия цвят пак увеличавам листенцата, от 2 стават по 3. След което следва кафевия цвят, където вече се оформят ъглите. И общо взето е това мотивчето. Така. Сега за много кратичко ще ви покажа как плетам. Всъщност вие знаете, но въпреки това. Така. Това конец ще го преберем после. Да не отнемам от времето ви. Времето напоследък е много ценно. И трябва да го цениме. Така, с 2 синджира. Следващото листенце. Пак 2 синджира. 2 пъти наметка. Пак 2 синджира. И минавам на следващата фигурка. Сега някои ще кажат пак: бързо плетеш, нищо не видях. Това видео не е за съвсем начинаещи, понеже за съвсем начинаещи трябва много бавно и много подробно да се обяснява всичко. Предполагам, че виждате. И така продължавам, докато обиколя и този ред. Сега да ви покажа следващия ред. Какво следва? Така. Тук вече оформям ъгълчето. Правя по-големи, по-дълги колонки, за да може с 2 наметки, за да може да се оформи ъгъл. Три синджира. Така, 2 синджира. И с 1 наметка продължавам. 1, 2, пак 2 синджира. Това нещо го повтарям и на тези листенца. Малко се притесних, за което ме извинете, но по принцип всичко ми се получава много плавно.
Тук оформям втория ъгъл. На последния ред, който ще е в кафяво, тези ъгли стават по-оформени и се получава квадрат. Като тук. Ами за сега е това. Благодаря, че бяхте с мен. До нови срещи!